Grix Можете да си закупите геймърска конфигурация или периферия от desktop.bg. С код на обкливър получавате от 3 до 6% отстъпка. С това помагате на мен и канала ми. Здравейте машинки, здравейте в новият епизод на... Всъщност не е новият епизод на нищо. Днеска ще си поговорим за а, едни тежки измами. Защото това вече е тежка измама и според мен всеки един от вас трябва да знае за начините. Това е видео номер 2, как да не ни предсакат. Днес ще си поговорим за това, как един определен сайт доста често. Не пише всичко, което трябва да пише, може би. И както може би знаете, това е Любимият ни е Варна. Ето сега ще си намалим камерата, за да можете да видите какво са ни подготвили нашите приятели от Еварна днес. Нека да погледнем. Това е една реклама, която попна, попъпна в... Опа! Е... Една реклама, която попъпна в моят фид в Фейсбук. И аз си казах 12 ядрен Intel, т.е. 8 ядра с 8 треда. Тоест, 6 ядра с 6 треда. Това е 6800 K. Така. При което аз си казах, Боже мой, колко съм се предсакал 6800 K. Е, буквално едно към едно. Просто е 6-то поколение. Това е Broadwell И. Нека да погледнем какво съдържа. Как. Нашият компютър от, от. от тези хора. Изтрува 3355 ля, Така. Така. Дъно. B150 чипсет, Intel 6800K, 6 физически и 12 логически. 6 физически и 6 логически, общо 12. 6 физически и 6 логически. Защото когато някой каже: О, аз си купувам 12 ядрен процесор, не е пич, ти не си купуваш 12 ядрен процесор, просто са го написали некоректно. Но продължаваме. 16 гигабайта DDR4 Без да казват каква е То Не че мога да усърят много нещата, но поне да бяха написали каква е така. GTX 1070, т.е. каквото има Няма значение, защото има разлика от 300 лева между различните модели Няма значение Захранване, нещо от което съм патил 750 вата а, Бронз ли е? Голд ли е? Какво е? Защото това е 6800K и 1070 к под Gold Power Supply, Gold Efficiency не желаете да купувате. Те вървят от 270 лева до 330 и... лева. Интересно. 480 гигабайта Kingston. Така. Всичко е чудесно. Окей. Okay. Не е казано HyperX ли? Какво е? Kingston. Kingston. Mm -hmm. Ланкарта, карта, винаги ланкарта, карта, без лан карта да има как да мине. Охлаждане, водно на процесора. Ама какво водно? Погледнете го, това нещо е хард тюбинг. Това нещо струва около 500-600 лева принципно. А, това са вентилатори Thermaltake, което виждате тук. А не са казали какво е. Отново се опитват да измамат тежковица. И не са написали за вентилатори. Нямаме хард диск, освен SSD. Ни трябва и твърд диск, нали? HDD. Няма го. Абсолютно. И това нещо стъпва. Това нещо стъпва на 3355 лева. Вижте гигабайт как е написано. Някой го е копирал като дебил, защото е гъба. Голямо моето тумче. Голямо. Така. И сега вие ще си кажете, нубе, стига си, злобял. Чакайте малко. B150 чипсет? Я да погледнем какво е B150 чипсет. тън тън 1151. Ама това е Skylake. Uh. Това е Sky... Чакайте да видиме. B150 чипсет. Знаете ли, че без 150 чипсет е едно от най-низките нива на всъщност на, на, на даната? Под нива имам при, на, то, на това дъно не може да се оверклоква. Да приемем, че това беше X99. Ами, ти имаш 6800 ка, ти не мога го клокнеш, но това е различен сокет. Те се опитват да лъжат. Защото B150 няма такова нещо. Ти не мога да сложиш 6800К на B150. И сега ще видите B150. Опа! B150 дъно. Е така просто пишеме в Google. Дънни платки, пазарувай! А! А! Чипсет. Чакайте малко, сега ще го намериме. я я, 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 я. Каква красота. Ам, я да погледнем, я да погледнем, така. Я! Yeah. 180 лева. Нека да цъкнем в някакъв рандъм тако. А, сокет, а! Какво има тука? Тия, тия няма да ги пипам изобщо София Капитър, защото но... не... Но, какво има тука? Сокет слот 1151. 6800 к Отваряме и виждаме че това нещо само да го погледна че това нещо е на X99 Sockets supported Sockets supported Също за 2011-3 2011-3 да Това не е това. Защото това струва 150 лева. Моето дъно е X99 с 2011-3 сокет, то струва 500 лева и е ефтино за такова дъно. Позволих си да направя една примерна конфигурация със същите части в Desktop BG, като сложихме DeepCool Maelstrom, което ще ви свърши работа, но принципно не бих го взел, бих си взел Noctua, но приемаме, че за 140 лева, ето го водното, тяхното водно. Тим Вълкън, Legit RAM, SanDisk съм сложил, мога да сложа и Kingston, Asus Trix, тук знаеме каква карта взимаме, InWin, Legit котия. смисъл, тук не знаеме каква е котията. не знаем каква е котията. Е а, да продължавам, а, sonic този Sea Sonic е Gold, а както знаете, Sea Sonic са брутални. И имаме като моето дъно. MSI X99A SLI PLUS. 3791 лева Ако добавим Ако добавим 400 лева към това нещо то ще излезе на цената на десктоп BG Обаче ние продължаваме Тука ние нямаме хард диск Всъщност и при мен нямаме хард диск Да, но няма значение. Ето без хард диск, без нищо горе-долу 340 лева е, а, още 20-30 лева е Кингстън. Ръмта, знаете каква е? Ръмта, опа, ръмта, 16 гигабайт, пичове, не си купувайте от тия лешпери, защото не може на B51 чипсет да сложите 6800 k <laughs> Това е толкова смешно! Това е лейм! Това е лейм. Те се опитват да лъжат. Дейм, 12 ядрен интел. И това е модела на компютъра. 12 ядрен интел. И е написано все едно, аз съм го писал за да, за да излъжа съседката пенка. 6 физически и 12 логически. Не, 6 физически и 6 логически. Общо стават 12, но физическите с логическите, а не 6 физически и 12 логически. Така, защо? А, имаш едно правило за запетаят. Ако те бяха направили 6 физически, запетая, 12 логически, тогава това означава, че с 6 физически, общо 12 логически. Обаче, не! 6 физически и 12 логически означава 18 ядра! Чакай малко бе. 6 физически и 12 логически. Мисля, така са го написали. Приемаме, че доста от вас не знаят, че 6 физически и 6 логически са общо 12. Тук при тях получавате тежка промоция. 6 физически и 12 логически. Отиваме при DesktopBG. Нека да погледнем всъщност. Искам много сериозно да погледна какво пише тук. 6 физически общо 12 логически. Така. И когато видите, че е наклонена черта, това означава, че са 6 физически и 12 логически. Нали? Общо 12, 6 логически. А тия пичове ви дават 18 ядра. 18 ядра. Пичове, няма как да не преиграя, защото ако някой ми напише на фейсбук страницата как си купува от Еварна, мисъл, това Цялото нещо трябва да бъде забранено с закон. Първо те не ви казват какви са компонентите, които ви слагат. Естествено, ако знаете какво става, просто вие не купите от тях, но принципно вие ще кажете: Е, Варна, кажете ни а, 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 как, как, каква ми е видеокартата. И те ще ви кажат първото нещо, което се сета, след това ще сменат. Няма значение, там не мога да сбъркате. Но дъното, водно на процесо, Ама. Айде кажи, какво е това водното на процесора? Мисля скоро да им звънна и да направя втори епизод и да ги запиша, за да видим е варна какво можете да добавите по избор част или да промените. О, Боже мой! Пичове, това е много жалко. Не се подавайте на такива неща. Наистина ви съветвам. Аз бях Noob кливър. И ще има фоллоп видео на това, защото това е... Това е ненормално. Peace the fuck out. Чао, чао. Това са 18 ядра. Еварна, Палер, Капа. Чао, чао.